Здравейте, аз съм Виктор, съосновател на Obecto, Pool Talent и Rivinius, основател на Innovator и TheSox.com. Занимавам се с разработка на предимно дигитални продукти, но имам широк интерес в структурирането на най-различни компании, идеи и превръщането им в успешни бизнеси. Дойдох тук, защото исках да опитам да вкуся отново от българската предприемаческа култура, която се заражда с пълни сили в рамките на последните няколко години. И в интерес на истината това събитие ми даде много надежда и ме направи много щастлив, защото видях колко много амбициозни, прекрасни, интелигентни млади хора има, които имат желание да пресъздадат, да преоткрият българската действителност и да направят всички нас малко по-щастливи и горди. И препоръчвам на всеки от вас, който има какво да допринесе, да се присъедини за срещата.